Само след дни община Тунджа и село Генерал Инзобул ще бъдат домакини на 6-то издание на фестивала «Модата се мени, фолклорът остава». Това е селска мода, сфера на трапезата, и като знаете, че всички населени места, които ще дойдат, ще си направят тяхни си кътови и ще донесат най-различни видови храна. Повечето от тези хора, които идват при нас, това са чесалища и пенсионерски клубове, представят храни, които са наистина много интересни и наистина много вкусни. И затова решихме да направим един конкурс. Умуваме как ще бъде организиран, да имат право хората, които са дегустирали това, което сме представили в селска малшарена трапеза, да имат право да го оценят. И накрая съответно да се получи една оценка, нали, реално от живи хора, коя храна е най-много им харесва и какво точно се е случило. Ни за малко да залива. Шума и трябва, дам си за любе, първото любе, любе го любе, пък не го взема, най си за любе, друго любе. Фестивалът е без входна такса, условието за участие е само едно, посетителите да са облечени в народни носии. Пропускът дрес-код народна носия е с цел да бъде показана непреходността в красотата на българските народни носии. Фестивалът няма комерциална цел, отбелязва Янка Лилова. Тази година решихме да няма изпълнители, в смисъл такъв, на певчески групи или от нашата община, а да направим по-модерен начин на хората да се веселят. Поканили сме една много млада певица от София, Мария Степанова, прекрасно момиче, прекрасно пее. Оговорили сме с нея кога ще дойде, как къде, примерно от 11.30 до 12 часа ще бъдат, да минат конкурсите, да може да се направи награждаването, една пауза. И след това тя да продължи с музиката и накрая, разбира се, с озвучаване, докато има хора, докато желаят да играят. Както... По време на фестивала ще се проведат и конкурси за автентична народна носия и за най-млад и най-възрастен участник. Ще бъдат показани и много занаяти – гранчарство, ножарство, майстори на цървули и други. Ще гостуват и производители на биопродукти – биволско кисело мляко, мед и млечни продукти. Ще имаме станд на цветята и завиха желание нашият магазин, който е Симон на 99 в центъра, това са две млади момичета, желаят да направят една цветна украса и един станд за продажба на цветя, тъй като това е периода, в който наистина се купуват и засаждат много цветя.